Един жилет, който е от най-висок. Тук са идвали всички императори. Той да им провокува. Не е случайно вашия Атанас Калинов е виждал всичко това нещо. Той го е видял назад и напред. Вие не сте го чули. Ние не сме го чули, не сме го видяли. Аз се задавам един въпрос. Защо до сега никой нищо не направи? Аз съм ходила на друг ден екскурзия. Много по-засънчени села, с много по-малко такива околности като нашите. И са направили да привличат туристи, а при нас нищо не се е направило. Все некога трябва да почне некой, нали? Защо се крият? За това трай. Според нас и според други хора са намирани много и глинени съдове, артефакти, други археологически. Пак ви казвам, по думите на хората, голяма част от виладжиите държат артефактите, без да имат право. Божидар Димитров още един път ще ви каже, преди това ви казах, че ми каза в доседничен срок по новия закон, като се намерят археологически артефакти, трябва да се предадат на музея, да се обявят. Те защо ги държат в тях? Защо ги крият? Защо занимават полицията с някакви катинарчета и истинират кражби и крият, което е най-важното кутел. Най-важно. Това кутел доказва, че това е светилище, защото в него са правени обреди. В самия кутел се наливат елеи и там се правят жертвоприношения, доколкото разбирам от хората, аз не съм много компетентен, нали? Бае си и така нататък, нали? Даже се чува, че Волгес, тук близо се местността Волги, този най-големият жрец от племето Песи, той е племе на траките, идва от по тия места. Добре, чакай да запишем някакво. Много дълго ми става. По-добре го запишем. По-добре го запишем. Аз защо казах, че аз съм за да се изследват и да спрат всички кражби? Не други. Сега, че мислите човешки вече на 20 на днешно време не са това, къде са на вас. Знаеш ли младите за какво е? Пак сега да ви питам, според вас, къде има ли място другаде, къде да се разположи тази кула? Най-удобното място за разположение на тази кула е на Свети Илия, където се виждат всички села, целият район от Бяла черква до Карабалха. Оттам се вижда и се наблюдава. А тук се вижда една четвърт от този район. Ниско. Може ли? Даже Орехо не се вижда цялото. Макар че казват, че тук се вижда. Как се казваш ти? Петко Котрянски се казва. Петко Котрянски. На 83 навършени, 84-та година. Тинейджърство. А ви имахте един 100 годишен рокер във вашето село. Какво става? Тук е хамо, она е 11 на хата. Ела тук пипте за бай Ангел, това момиче. Ох, толкова беше жив тук. Ние го бяхме снимали него. Най-добрият пчелар. Вие идвахте Приятно ми е Лапатарева. Най-стария рокер. Почина преди 2 години, Бог да го прости. Аз това казах преди малко, че ако той беше жив, щеше доста неща да разкаже за околностите и не само на Орехово, но и на околните села. Но за жалост отиде си. Но живя на 100 години почина. Той просто си беше заложил на мозъка, че 100 години ще направи и тогава ще се отиде. Преди 2 години. 2 години и половина. Добре, Стояне, искате сега вас да запишем? Дай да бъдем така на фона отзад да се вижда. А вие не знаете. Да. Цялата река е описана като най-голямото светилище. Вие сте краевед, казвате, не искам да си присвоявам неща от местния краевед, но какво знаете от него, какво сте чели тук за това място? Тук за това място аз четох от Наско Калинов, че е едно древно светилище, което е център на околните светилища. Тук в района на Долно Рубчус се намират много светилища, защото тук са били
траките беси. Това е жреческото племе на траките и около нас в момента мога да ви изброя 6 светилища. Траките беси са правили така, че светилищата им да бъдат на такива места, на такива върхове, които да съответстват на съответно съзвездие. Например, Лира, Орион или Голямо куче и така нататък. И зато и това светилище за мен има един много важен момент. Това е фактор, който е бил център, тъй като другите светилища са наоколо. Това е на дъното на чашата на Граала. Това самото светилище. То е на най-ниската точка в този район. Ето, погледнете, това е тъй наречената робка. Това е една котловина, която прилича на Граал, на чаша. Защо вие, обикновените хора, го виждате, археолозите, които идват тук, проучват за 2 дни мястото, казват, че няма светилище? Защото господата археолози, за съжаление българските, те се хванали за една основна теза, че тук на тази земя живеем едва ли не от 5000 години. Забележете нашите археолози назад във времето докъде отиват. Те не могат да помислят, че преди 25, 30, 35 хиляди години тук са живели хора. Защото съгласно науката, те е наречена археологическа, историческа, им е набито в главите, че не може да има по-напред хора тук. А ако отидете, например, само за това Биловодзад се намира Штутград, се нарича едно светилище също. Там ще видите, такива има 3 в Родопа планина, които аз поне съм обиколял. Едното е Штутград, другото е Дженда, Кърджалийско и другото е Харманкая, пак там. Това са площадки за кацане на извънземни. Как се казват? Никола Простов се казва. Простов. На Женда съм била. То е много странно. Ами идете и на Харманкая. Харманкая къде беше? Пак е, значи от Момчилград, Татул. От Татул на 7-8 км. Но също не е проучвано. Но там са запазени в такъв вид тези артефакти, че направо нашите археолози... Няма ли там в района на източните Родопи доста други такива върхове и местности с Харманкая? Не, само там. Това е Харманкая. Само това е Харманкая. Има други места, където има много светилища в източните. Женда, гъбата там, скалната гъба отзад голямата и това голям камък, където е. Става въпрос за този връх, който около него има 8 метров път. Да. 8 метров? Да. Ширина 8 метра. На Женда? И на Женда, и тук, и на Харманкая е същата работа. На Женда къде има 8 метра? Ами, където е гъбата, малко по-надолу, има една височинка и на тази височина е точно било светилище. Значи малко юго-западно от гъбата, където. Вие по гъбата се ориентирате. От гъбата е юго-западно, точно там на височинката е едно от местата. Така, и друго място, което препоръчвам да видите, това е пак в Кърджалийско. Аз обикалям там за това район. Има много запазени от тези светилища. Много, да. Това са ми любими. Идете в Джанка. Там не съм стигала. Ковил, Джанка, това са 2 села. Да, знам. При тях има едно огромно плато. Ма ние понеже обикаляме с малко дете, с 4-5 годишно дете и гледаме и пак подходящи места и за него. Макар че и на отробата го качихме с нас. Браво на вас. Браво. Беше ходим. Ами с колата се ходи наблизо и до едното и до... Не, ние пеш ходим, така че през последните 3-4 години се там обикаляме. И аз обикалям много нататък, както и тук, разбира се, но там направо съм захласнат от запазените артефакти. Там има 2 души, които се занимават постоянно и те такива като мен, любители археолози. Но там е смисъл, няма много описания до местата как да стигаш, нали, Женда го открихме съвсем случайно, просто по някакви пътеписи на някой дет преди това е ходил, там покрай гробището минаваш, не знам какво. Не знам дали сте прочели една книга.
която